Хора, Цитирини ще става батка, както всеки претърпял раздяла. Просто в случая бившото му гадже е било договора му с BTV. Напуска клуба на кринч гологлави мъже със собствено шоу и се присъединява към клубът на кринч гологлави мъже с мускули, като Вин Дизел, Джеф Безос и Джейда Пинкет Смит. Но нека не се заблуждаваме, очевидно е какво се случва тук. Готви се да кандидатства за депутат. Обикновено на Запад, къд някакъв селебрити е решил да стане батка, е защото е спечелил роля във филм, или това, че има толкова пари, че защо не. Но в България това е първата крачка към поредната предизборна кампания. И ето затова Хикимян изобщо не стигна до балотаж. Личи си, че Леля Ваня се е прекарала доста повече време в фитнеса от него. Примерно в Пловдив само гласуваме спортисти за кмет. То дори Слави Трифонова има собствена батка ера, къд се е готвил за политик. Но Цитидини се поне в пъти по-симпатичен в лицето и поне се усмихва. Усмивка е толкова чаровна, че те кара да игнорираш факта, че BTV е корумпирана медия, зависима от мутрински интереси. И съм убеден, че са го задържали в ефир толкова време, защото знае, че вече само пенсионери гледат телевизия и се надява, че зрението им толкова зле, че няма да могат да го различават от предишния палячо на този пост. Обикновено аз като качвам такава снимка, избивам комплекси. Се притеснявам дали част от вината за този комплекс нося аз. Сигурно сте наясно, че снимките добавят поне 5 кила. И докато аз изглеждам по-дебел на камера, Цитиридис някак си изглежда по-слаб. Кът се появих в студиото, открих, че зад това бюро той крие надута гайда изяла цяло чеверме. Че нали повода за първото участие беше бумбук гащи и грешно прецених да му подаря 3 M-ки. А той си беше за Хиксел и нямам предвид там, където уж няма значение. Направо се засръб. Мих, извиних му се няколко пъти, което направи ситуацията още по-оквард. И така минават няколко месеца, поканиха ме пак. Как не, вие тук знаете колко съм забавен. И този път ми беше писал лично съобщение, че е ослабнал, но все пак да му донеса Хиксел. И още тогава, като му връчих правения размер гащи, той ми вика: братле, ще се стегна и ще стана батка. Буквално това каза. Което го намерих на малко тъжно, че нали като човек има толкова слава и пари, за да си крепиш самочувствието, може би би било добре да искаш да помагаш на болни деца или бедни хора. Но не, у нас доброделниците не обират толкова благи, колкото биха обрали, ако просто станат батка. И ето.